Употреба на колиив с адаптирано мляко. При смесването на колиив с адаптирано мляко трябва да спазвате инструкциите за приготовление на производителя. И на практика добавяме 4 капки колиив към топлото мляко. 1, 2, 3, 4. Разклатете енергично и го оставете за половин час. Разклащайте шишето от време на време. След половин час проверете отново температурата. Ако е подходяща, можете да нахраните своето бебе. Запомнете, че периодът на действие е ограничен. Обикновено симптомите отзвучават след около 4 месеца. Затова редуцирайте количеството колиив.